Защото така се гради доверие. Не с алчност, не с измама и... С какви брокери обичам да работя? Отворени. Ще кажете, че всички брокери са отворковци. Да, но не това имам предвид. Ай, тази е за частни лица. Или иначе казано, само за него си. Никога не съм харесвала алчни хора. Истината е, че затворения пазар не работи в полза на никого. Сега ще ви обясня. Нито купувачи, нито продавачи, нито коректни брокери могат да работят на 100% при ограничени възможности на пазара. Просто никой не печели. В RB се говори и работи за отворен пазар. Да видим как. Всеки имот е достъпен. Всеки купувач има право и шанс да види конкретен имот. Всеки брокер може да го предлага. И когато всички купувачи видят имота, той се продава на възможно най-добра цена с най-голям шанс. Звучи добре, нали? И знаеш ли кое е най-хубавото? Клиентите вече избират брокера си не по случайност. О, да! Избират го по качества. Защото така се гради доверие. Не с алчност, не с измама и определено не с затворен пазар. Отворения пазар е свободата да си вършим работата както трябва, а това води до резултати и промяна и клиентите го усещат.